Здравейте, днес ще направя ревю на знаменития телефон Nokia 9300 комуникатор. Преди повече от десетилетия компанията пуска на пазара не просто поредния модел телефон, а изцяло нова концепция за комуникация, включвайки иновативни идеи за развитието на мобилните комуникатори. Създадено е устройство с характеристиките на телефон, функционалността на компютър и мобилността на комуникатор. Освен познатите вече функции, с това устройство е било възможно изпращането и получаването на съобщения и факсове. Нещо изключително революционно за времето и създаващо условия за тотална мобилност на цялата ни комуникация. Без значение къде си, можеш не само да се свържеш с някого, но и да изпратиш документ, писмо или имейл. Ето и малко технически данни за устройството. Разполага с вътрешен екран с резолюция 640 на 200 пиксела, който може да се накланя на 180 градуса. Няма вграден Wi-Fi, няма вградена камера, но има доста голяма 970 мАч батерия. Разполага с 150 МГц процесор, операционната система е Symbian 7. Интерфейсът е добре оптимизиран за бърза и безпроблемна работа. В днешното време характеристиките му не са нищо особено, но за началото на 21 век това е било част от бъдещето. Както днес, за нас това са очилата с виртуална реалност.